Чудите се защо това видео започва така? Ами защото това видео ще бъде малко по-различно от видеята, които сте свикнали да виждате от нашия канал. Здравейте, честит вторник! Знам, че обикновено във вторник правим видеа, в които си размазваме някакви неща по главата, ядем някакви странни неща, състезаваме се един с друг или просто правим някой скетч, но днескашният вторник е малко по-различен. А защо ще е по-различно? Защото се включихме в кампанията на Център за приобщаващо образование. Тя се казва «Айде да сме по-добри» и даже отчасти е вдъхновена от нас. Ние сме много горди с това нещо. Кампанията с какво е свързана? Според едно изследване, огромен процент от учениците в България не вярват на своите съученици, което е направо кошмарно. Когато го разбрахме, чак не ни се вярваше, защото в крайна сметка вие, учениците, прекарвате ужасно много време за своите приятели в училище и ако нямате доверие, на къде отива изобщо България? Причината да се включим в тази кампания е, че ние дълбоко вярваме, че има много добри хора навсякъде и че имаме нужда от много малко, за да разберем за тях и за да се вдъхновим и ние да бъдем по-добри. Затова днес ще ви разкажем 5 истории, които ще ви докажат, че доброто се крие във всеки един от нас и ще опровергаят твърдението, че не си вярваме едни на други. Една от историите беше под формата на стихотворение и вие я видяхте в началото на това видео. Имайте предвид, че това стихотворение е написано от Мария, която е едва четвърти клас. Историите, които ще чуете сега, са реални. Ние ще изберем петима от хората, които са ни изпратили история. И с петима от вас ще ядем сладолет в София. Ей сега, горе-долу към началото средата на месец юни. Един от най-големите месеци. А за тези, които все пак са цъкнали на видеото, защото очакват днеска да правим разни простоти, в края на видеото от уважение към вас ще си размажем яйце на главата и ще изядем люта чушка, така че не се преснявайте, няма сте капо. Преди да започнем, не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате като ударите чана. Също така може да си купите от нашия мърч и от нашата книга. Линкът е долу в описанието. Ако е лесно, не е интересно. Останаха 4 истории, така че Християна ще чете 2, аз ще чета 2. Напишете ни долу в коментарите дали сте се разчувствали от тези истории и също така ни напишете от тези, които ще ви прочетем, коя ви е най-любимата. Аз имам мой фаворит, ама няма да ви го казвам. Явя ми дали ще познаете кой е мой фаворит. Навсякъде около нас ни заобикалят нуждаещи се от добро хора и животни. Аз ще ви разкажа за една инициатива на мен, Юлиана, която също участва в този конкурс, моя класен ръководител, госпожа Методиева и също така на моят клас. Много хора. Всичко започна, когато госпожата ни даде идея за великденските празници да закупим козунаци и да ги раздадем на нуждаещите се възрастни хора в моето село, което е много яко, но искаме да ви кажем, че тази история не свършва до тук. Успяхме да помогнем и на природата, като засадихме дръвчета в двора на училището и църквата. Дано чрез моята история съм успял да накарам някой да вярва в доброто. Скъпи родители, които смятате, че децата ви в интернет само си губят времето, както виждате, благодарение на интернет тези истории стигат до доста голяма част от хората в България. Така че повярвайте, интернет може и да е за нещо добро, каквото добро е направил Светелин от 7-ми клас. 7-ми клас. Дано матурите са минали добре, много стискам палци, Светелине. Светелине, благодарим ти много, че изпрати твоята история. Ние искрено се надяваме, че ти ще вдъхновиш още хора да тръгнат по твоите стъпки и така ще бъде един по-добър свят. Аз на края на видеото вече ще ръва. Сега ще ви разкажа за една история, от която научих, че е много важно да сме добри. Един ден мама ме взимаше от училище след края на часовете. В фоайето се срещнахме с моя приятелка и баба й. Те много бързаха. Не бързайте, хора, ще видите защо. Когато стигнахме до изхода на училището, не забавиха ход, а там има много стръмни стълби. Изведнъж бабата на моята приятелка падна от най-горното стъпало на стълбището, чак долу на земята и се удари лошо ръката и главата. Не можеше да се изправи. Многото хора, които се бяха събрали на входа, питаха дали е добре и си продължаваха. Това е много гаден навик. Добре, всичко наред ли? Еми, айде, че бързам. В смисъл, да, разбирам, че много ни е забързано ежедневието, ама... То все някой друг ще помогне. Да, тая логика, че все някой има който друг да помогне, обикновено прави така, че никой да не помага никому. Ние с мама и татко и малката ми сестричка останахме да помогнем. Браво! От някъде се появи едно непознато момченце. Може би беше от четвърти клас. То попита добре ли е бабата и също искаше да помогне. Само, без някой да го моли. Момченцето отиде и купи вода със собствените си парички. Бабата пина от водата и се почувства по-добре.
Непознатото момче изчака с нас, докато дойде колата, за да вземе бабата за болницата. Когато видя, че тя е добре, то си тръгна. Сега бабата на приятелката ми вече е здрава. Аз не видях повече момченцето, но знам, че той помага на съучениците му, които се нуждаят от това. Както тогава помогна на бабата. Нищо, че не я познаваше. Автор Весела Андреянова Атанасова на 9 години, град Пловдив. Тази история за мен е много лична, защото моята баба преди 2 месеца стана, нали? Точно по този начин падна не по стълбите ми, падна вкъщи. Тя е много възрастна, тя е на 91 години, да ми е жива и здрава. Знам какво е, когато толкова възрастен човек, който толкова много обичаш, да претърпи такава травма, изключително много се притесняваш за него, чувстваш се леко безпомощен. Но страхотен късмет, че това момченце тогава се е появило и само на 9 години да направиш такова нещо със собственици пари, да отидеш да купиш вода, нещо, което може да ви струва елементарно, но това е много, това е огромен жест и кара хората, близките на тази жена и тази жена, самата нея, да се почувства по-добре. Така че, браво! В нашето училище, в моя клас, има едно момченце с проблем с краката и трудно се движи. Аз винаги му помагам, когато има нужда. Даже през междучасията, аз и две мои приятелки оставаме при него, за да рисуваме или да правим нещо друго заедно. Часа по физическо той не може да играе с нас, но когато изгорим от народна топка, ние отиваме при него, за да играем на някоя игра, на която той може да играе. Въпреки че е с проблем, ние при общуването си с него много се забавляваме. Това е историята. Тя е много кратка. Много често се случва да има деца, които имат малко по-различни потребности от останалите и е още по-важно останалите да се държат с него така, както се държат и с всички. Тоест да играят с това дете, да не го дискриминират по никакъв начин и да не го карат да се чувства по-различен, защото... Когато си говорим, по някой път децата са жестоки към тези, които са по-различни, независимо дали говорим за по-различен етнос, по-различна физиология и така нататък. И това е защото ние имаме вроден страх от непознатото. Имаме вроден страх от това, което ни се струва различно от нас, за да не би да ни сполети и нас. И гледаме да отбягваме тези хора, което е огромна грешка. Това е нещо, което ни прави хора. В природата, животно, което е с някакъв недък или с някаква рана или по някакъв начин, нали, контузено, обикновено останалите животни от неговото стадо или глутница го изоставят да умре. Това е нещото, което отличава нас от животните. Така че браво на тези деца, които на колко са. Това искам да кажа, че историята е разказана от момиче, което е втори клас. Така че поздрави на Теодора Минкова от град Троян. Много хубав град. Браво, Теди! Нашият клас е сплотен и задружен. Имаме най-страхотната класна, с която споделяме всичко. Пишете ни името на вашата класна или класен. Макар и от различни етноси, ние знаем, че всички се усмихваме на един и същи език. В нашия клас има едно момиче, което е отгледано от баба си и дядо си. То не познава своите родители и никога не е произнасяло думите мамо и татко. Преди няколко години почина баба й. Дядо й трудно се справяше с отглеждането и социалните служби я настаниха в център за настаняване от семейен тип в нашето село. До тогава тя почти не общуваше, беше неспокойна, отнасяше се с всички враждебно. Ние виждахме, че тя е по-различна, но я приемахме каквато е. В себе си беше насъбрала толкова тъга и разочарования, че не можеше да се довери на никого. Но не се отказахме. Включвахме я в игрите, канахме я на рождени дни, избягвахме да се хвалим с материални неща. И резултатът не закъсня. Днес няма спомен от сърдитото момиче, стоящо встрани от всичко и от всички. Тъжният поглед вече е минало, очите играят от щастие. Научи се да прегръща. Между другото, прегръдката е едно от нещата, които дават най-много позитивна енергия в живота. Днес тя е една от нас. Ние сме нейното семейство. Успяхме да върнем усмивката и да събудим доброто. Знаем, че един ден ще се разделим и всеки ще поеме по пътя си, но ще помним пътя към засмените и благодарни очи. Растем щастливи и доволни, родителите ни се гордеят с нас. В реално, а не виртуално време, доброто винаги побеждава. Ученици от 6-ти клас, село Бата или Бата, не знам как се произнася, община Поморие. Айде сега изгледайте това видео и ни кажете, че няма добро в днешно време. Да бе, да. И ако някой ви каже, че няма добро, че само си губите времето в интернет и в България за нищо не стават хората и тук е гадно, пуснете му това видео. Направо изпратете някой, който
в момента ви мърмори, че не харесва България, пратете му това видео, за да види, че има надежда. И заради такива истории, пет от вас ще да слаболет заедно с нас съвсем скоро. И най-якото и най-важното според мен в това видео е, че тези истории са написани от деца. Дори не са тинейджери, повечето са абсолютни деца на по 9-10. Има и деца, които са втори клас, които знаят, че са на 8. И това е много яко. А сега нещо, което обещахме в началото на видеото за всички тези верни бегията, които са тук, за да гледат простотиите на Християна и Ивайло. Не ми се е да е люта чушка, писна ми. Люта чушка или яйце? Е, люта чушка, вчера съм си капала косата, не ще пак да се... А, сега излизам от банята. Ти нямаш коса. Еми, смисъл. Цяло видео ви четем кампания «Айде да сме по-добри». Изведнъж накрая любимата ми, човекът, на когото вярвам най-много, ми казва: ти нямаш коса. Ама аз не го ти казвам си... сложно, плешивец. Скоро сме 400 000 хора, много скоро ставаме 400 000. Ще направим някакво специално предизвикателство и някакъв giveaway по този повод, между другото. Да, реши го. Между другото, искам само да отбележа, че има много голям шанс това е да е развалено. Просто казвам, да ни кажеш после, че не съм и за това аз да си го разбира главата. Е, да. Не да си може. Това не е сварено, бе. Не. Дай салфетки. Така. Развалено ли? Не мога да преценя, гледам да не мърдам, докато не ми донесеш салфетките. Абе, да ви кажа, че не ми мирише много хубаво. Намирисва ли? Малко. Чакай да го прозбери. Давай. Зелено ли е? Не. Ще го лъжи с... Не, не! Върху килима! Върху главата ми! Яш бързо чушката! Няма уф! Аз съм се развалено лице на главата! Това беше нашето видео. Ако ви е харесало, оставете един лайк. Абонирайте се. Можете да си вземете мърч, между другото. Освен това... Аз съм Ивайло. Това отзад са бухла и бухлю. Ние сме IDBG и следващия път ти ще си разбиеш развалявеца на главата. Айде, чао! Майко, жълтъка се размаза изцяло! Пази се!